Здравейте и с прогнозата за времето на 2 декември. Днес на страната облачността ще бъде разкъсана по-често значителна. Температурите остават високи за началото на декември и максималните стойности днес ще са в интервала между 9 и 14 градуса. В София през деня ще бъде около 10 градуса. Вятърът от вчера постепенно отслабва. Днес той ще бъде умерен главно северните райони и на изток от запад-северо-запад. Налягането също се повишава и в днешния ден ще остане по-високо от средното за месеца. В планинските райони ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд, а по най-високите части валежите ще са от сняг. Там обаче остава ветровито с силен добурен северо-западен вятър. В Европа над по-голямата част от континента ще бъде предимно облачно. Валежи от дъжд се очакват малко по-късно в района на Великобритания, а също така Полша, Чехия, Унгария. Валежи от сняг ще има в източна Европа. На юг повече слънце. При нас на Балканите в северните райони ще е предимно облачно, докато на юг са слънчеви часове. В утрешния ден вятърът ще утихва, облачността ще се разкъсва, температурите остават близки до днешните. В петък сутринта ще е ясно, но с мъгли главно в низините и котловините. В събота по-често значителна облачност, вятърът ще се усили и температурите ще започнат отново да се повишават. Толкова за сега от мен. Желая ви хубав ден!